Ако ти предстои ремонт на баня, това видео е за теб. Какви плочки да избера? Това е важно, но не е най-важното. Защото банята не е просто плочки. Най-големите проблеми в една баня обикновено не се виждат веднага. Те са под плочките. ВИК, наклони, сифони, хидроизолация, тръби и връзки. Ако там има грешка, красивите плочки няма да те спасят. Може да имаш най-модерната баня, но след време да се появи теч, влага, миризми, проблеми с съседите. Преди да мислиш за цвят, дизайн и размер на плочките, реши тези 4 проблема. Първо, разпределението. Това определя къде ще минава и ВИК инсталация. Второ, наклоните. Трето, хидроизолация. Тя не се вижда, когато банята е готова, но именно тя пази от течове и влага. Четвърто, изпълнението на детайлите. Фуги, ъгли, сифони, преходи, връзки около тръбите. Там най-често личи дали банята е направена с внимание или набързо. Плочките са финалът. Но основата по тях решава дали банята ще изглежда добре само първия месец или ще ви служи спокойно години наред. Ако ти предстои ремонт на баня и искаш да избегнеш скъпи грешки, ни напиши съобщение с текст баня. Ще ти кажем кои са първите неща, които трябва да се проверят преди ремонт.